По разследването, което Окръжна прокуратура град Пловдив води във връзка с инцидент, при който в района на военна болница град Пловдив на булевард Христо Ботев вчера около 22 часа беше намерен за грешката 70 годишен мъж в безпомощно състояние, което по-късно почина, всъщност разследването значително напредна. По случая са извършени множество огледи на место происшествие. Поне на две места сме установили места, които имат отношение към самия инцидент. Тъй като в хода на разследването стана ясно, държа да подчертая между другото, в резултат на изключително интензивните, успешни действия на органите на полицията, че инцидентът се е случил на друго място, а не там, където е намерен починалия мъж. На един от изходите на град Пловдив в посока Оризаре, близо до спортна зала, е мястото, където се е случил инцидент, при което 70-годишният мъж, той е преподавател в местно учебно заведение, е бил пребит от съпруг на негова студентка. Пребит е вероятно с дървена бейсболна бухалка. В последствие, след побоя, е транспортиран с лек автомобил в района на военна болница, където и по-късно е намерен. В резултат на нанесения му побой са му причинени множество травматични увреждания. Предполагаме, чакайки заключението на съдебно-медицинската експертиза, т.е. на вещите лица по експертизата, че смъртта е настъпила в резултат именно на побоя. По-настоящем лицата, разбира се, са установени. Както студентката, така и нейният съпруг, предстои в рамките на около час повдигане на обвинение на нанеслия побоя, като обвинението е за престъпление по член 115 от наказателния кодекс, а именно, че умишлено е причинил смъртта на жертвата. Престъплението е по член 115 от наказателния кодекс. Същият ще бъде задържан за 72 часа. При повдигане на обвинение на това лице, непосредствено след като му бъде повдигнато обвинение, същият ще бъде разпитан в качеството му на обвиняем. Дали ще даде обяснение е друг въпрос, тъй като той по съгласно действащия български закон има право да откаже да даде обяснение. Вчера, след като е бил установен, късно вечерта имам предвид, е комуникирал с органите на полицията, включително е и съдействал, както и дамата. Това, което сме установили категорично, че дамата е студент на преподавателя, а какви други връзки, ако е имало такива, от какво естество са били, не можем да коментираме. Това е въпрос на разследване, а и на следствена тайна. Имало е среща между преподавателя и студентката, на която се е появил и съпругът, който е нанесъл побой. Не мога да ви кажа къде първоначално е, ако първоначално е имало някъде на друго място среща, но сме установили, че в района на спортната зала на изхода на Пловдив е имало среща. Там се е случил инцидента, след което жертвата е транспортирана до военна болница. Аз не разбрах с каква цел е транспортирана. В смисъл да се помогне до военна болница, защо го е транспортирана? В района на военна болница е бил паркиран автомобила на жертвата, тъй като той още е бил жив. Доколкото каква точно е била целта, там не мога да ви кажа с абсолютна точност, но целта не е била да бъде потърсена медицинска помощ в военна болница. Той е напочиналия. Да. Смъртоносни удари върху главата или къде са? Не, значи травматични увреждания има по цялото тяло, включително и по главата. По главата има нанесен един удар, като по тялото в областта на гръдния кош са по-тежките наранявания, включително има счупени множество ребра, както от ляво, така и от дясно на гръдната половина, а и от едната страна на гърба също има счупени ребра. Причината за смъртта, конкретната причина за настъпване на смъртта, тъй като имаме само първоначални данни в тази насока, ще бъде установена след като получим заключението на вещите лица от аутопсията. Назначена е тройна съдебно-медицинска експертиза по този въпрос. Аутопсията приключи преди половин час буквално. Каква е възрастта на дамата? Починалият е на 70 години, след няколко дена е щял да навърши 71. Студентката е 86-ти набор, а съпругът е 76-ти. Значи той е на 41-2 години, тя е на 31-2 приблизително. А може ли да се предположи, че те са го закарали
до мястото там пред военна болница, за да прикрият побоя или... Каква е била целта им, ние установяваме в хода на разследването, но те са го закарали. Категорично те са го транспортирали до автомобила му. Работили са по версия, жената студентката да бъде съпричинител на смъртта и да има други съучастници. До момента доказателства в тази насока няма. Разбира се, цялостната дейност, всички действия на дамата също са предмет на разследване. До момента не е установено тя да участва в побоя или примерно тя да е потикнала съпруга си да го извърши, т.е. тя да е съпричастна към извършване на престъплението, поради което ни е повдигнато обвинение. А с какво са отишли до там? С друг автомобил, който е установен. С който е бил транспортиран, приятел по-студен? Да. Значи те са имали двама среща, може да е дошъл по-късно. Точно така, да. И да кажете последно за какво ще бъде обвинено? Обвинението е за умишлено причиняване смъртта на други му, въпросният 70 годишен мъж. Наказанието, което се предвижда съобразно действащото българско законодателство за престъпление по член 115 от наказателния кодекс е лишаване от свобода от 10 до 20 години. Не става с чисто съдебно минало, да, не осъждане човекът, не става въпрос за предумишлено убийство, това, което ми зададохте като въпрос преди малко, поне към настоящия момент нямаме такива доказателства. Разбира се, отчитаме, че има някакви подготвителни действия в тази насока, но дали тази подготовка е била насочена към извършване на действия за причиняване на смъртта на преподавателя, е въпрос, който подлежи на доказване. Тоест, ние ако установим, че има предумисъл, ще повдигнем и съответното обвинение. Към настоящия момент доказателства в тази насока няма, които да са достатъчни на ниво да бъде повдигнато обвинение. Какви са мотивите за самото нападение, версиите, които работите? Всъщност, ние вече не работим с версии, работим с твърдо установени факти. И аз ви ги изложих преди малко. Мотивите са свързани с битността на дамата от гледна точка на нейното академично развитие. Имам предвид опцията тя да завърши образованието си или не. Тъй като тя е студент от 2005 година, т.е. близо 13-14 години, прекъсвала е, наскоро отново е записала в опит да завърши висшето си образование.